ज्ञानातिमिरन्दस्य गिनञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्ता स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यादिशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैता गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। Hare Krishna. Може би повечето от вас знаят, че сега се опитваме да дискутираме една след друга различни важни теми в философията на Бхакти йога или Кришна съзнание. Имаме такава инициатива, която започна вчера. Се надяваме да продължи няколко седмици. И да, минаваме през различни теми. Вчера дискутирахме няколко важни теми. Дискутирахме как за да може човек да напредва в духовния път и по принцип във всяка една дейност, материална или духовна, той трябва да знае три неща. Едното нещо е къде се намира, второто нещо е къде иска да отиде и третото нещо е как да. И ако знаем тези три неща, тогава ние може да постигнем успех. Ако не знаем тези три неща, тогава е възможно да има проблем и да не постигнем резултата, който очакваме. Дискутирахме също как има различни начини да придобием знания в този свят. Един начин е като използваме сетивата си, друг начин е като използваме логика и третия начин е като използваме доказателствата на свещените книги или шабда, духовен звук. В различни ситуации ние използваме всички тези начини за придобиване на знание и въпреки това трябва да знаем, че първите два те ни дават несъвършено знание за заобикалящия ни свят, понеже сетивата ни са ограничени. Ние не можем да виждаме съвършено, не можем да чуваме съвършено, не можем да възприемаме съвършена информация чрез нашите сетива. Следователно, ние не сме сигурни какво представлява заобикалящия ни свят. И съответно логиката ни, разсъжденията ни, които са на база знанието, което ни дават сетивата, също са несъвършени. Играли ли сте като малки на играта развален телефон? Това е доказателство как сетивата ни не са съвършени. Също дискутирахме как всяко човешко същество в тези свят има 4 дефекта. Някой спомня ли си кои бяха те? Или някой от тях? Ние сме с ограничени. Шастри ги не знае. Казвайте. Да. С ограничени сетива сме. Да. И сме Това е. да бъркаме. Едното от тях е сетивата ни са несъвършени. Понеже сме несъвършени, сме склонни да правим грешки. Допускаме грешки. Да. Допускаме грешки. Щом допускаме грешки, може да изпаднем в заблуда, илюзия. И ако ние сме в илюзия, ако тръгнем да обясняваме нещо на другите, и тях можем да им помогнем да да. И така всяко живо същество в този свят има тези 4 недостатъка. Допускаме грешки, сетивата ни са несъвършени, можем да изпаднем в илюзия и имаме една такава склонност да мамим другите.
Не, че ние искаме да го правим, а просто то се получава, без да искаме. Добре, днес ще дискутираме две други важни теми. Първата е вяра. Вяра, надежда и любов. Вярата е много важна. А в духовния живот със сигурност 100% важна, но и в материалния живот. Така ли е? Ако отидете на работа и не сте сигурни, че шефа ще ви плати на края на работния ден, ще работите ли? Един ден. Ще пробвате. Ако искате да отидете някъде и нямате вяра в пилота, който кара самолета, ще се качите ли на самолета? Ако нямате вяра на шофьора на колата, ще влезете ли в колата? Ако не знаете кой готвил храната, която ви дава, ще ядете ли? Да. Но по принцип е факт, че всичко, което ние правим, ние го правим, защото имаме вяра, че ще постигнем определен резултат. И ако нямаме тази вяра, няма да тръгнем да го правим. Нали? Ако отидете на зъболекар, вярвате на зъболекара, че ще ви излекува. Иначе няма да седнете на зъболекарския стол. И така, всяко нещо, което ние правим в този свят, ние го правим, защото имаме вяра, че ще постигнем определен резултат. Сега тук имаме някои много интересни точки за дискусия. Какво означава вяра? Може ли някой да ми даде определение за вяра? Да. Да вършиш нещо, дори ако не си убеден, че ще получиш някакъв резултат. Да вършиш нещо, дори ако не си убеден, че ще получиш резултат. Ще го вършиш ли тогава, е моят въпрос? Ако е от любов. Да живееш в любовта. Окей. Добре. Вършим нещо, дори и да не получим нещо в замяна. Добре, в какво вярваме тогава в тази ситуация? Трябва да имаме... Все пак нещо трябва да има. Нали? Теоретично вярваме, че трябва да извършим дадено нещо, например дълга си. Окей. Добре. Вярваме, че извършвайки дълга си без да взимаме нещо в замяна, ние ще получим нещо дори още по-висше. Супер, да. Това е вяра. Не вярваш това, което веднага можеш да пипнеш, да усетиш или да получиш, ти вярваш, че всъщност има по-дълготраен ефект и в бъдеще ще получиш нещо друго. Да? Това е вяра. Някакво друго определение? Липса на съмнение. Вярата означава липса на съмнение. Окей. Добре. Хареса ми. Супер. Ако човек наистина има вяра, не се съмнява. Добре. Друго определение? Знаеш, че всичко ще е наред на финала. Че резултатът ще е възможно най-добрия. Не знаеш нито кога ще е финала, нито през какво ще минеш, обаче ти просто знаеш. Вяра. Знаеш, че накрая резултатът ще е най-добрия. Окей. Добре, примерно има хора, които си жертвали дори живота за някаква кауза. Изглежда, че за тях резултата не е бил най-добрия. Нали? Не може да знаем. И на нас така не изглежда. Примерно някой се жертва за родината си, примерно той умира. Нали? Изглежда, че за него резултата не е най-добрия. Но той имал вяра в някаква висша кауза. Той е вярвал, че си заслужава той да премине през трудности, перипети и страдания заради нещо друго. Може ли да кажем, че вярата е убеденост в нещо по-више, твърда убеденост, нещо по-више, нещо, за което си заслужава да се жертваш, да действаш, независимо дали ще получиш нещо за замяна или не. Така ли е? Примерно както една майка, тя може да премине през толкова много трудности, перипети, страдания, болешки в живота си, обаче тя знае, що го прави. Тя има цел. Така ли е? Не е така, че живота ѝ е лесен. Не е лесен
живот лесен като песен. Обаче тя знае, че накрая аз ще бъда щастлива, понеже съм го направил за правилната цел. Добре, вяра в нещо по-възвишено, устойчива. Undeviating. Не седих на учебници. Лоши ученици. Това ще ви се отрази със сигурност на крайната оценка. Добре, тук имаме едно определение. Шрила Прабхупад казва в Бхагавад Гита 9.3. Нивото на нашата вяра зависи от това нивото на нашата вяра ще окаже директно влияние върху нашия духовен напредък. Тоест духовният напредък и вярата са свързани. Ако ние имаме твърда вяра и нямаме съмнения, ще сме готови да полагаме сериозни усилия в духовната сфера. Ако вярата ни не е много силна или ако имаме дълбоки съмнения, тогава ще сме на, как се казва, на shaky ground. Да, ще полагаме някакви усилия с духовното, обаче чакай аз да си се подсигуря тук за всеки случай, да си оплета кошничката, пък другото, ако стане, стане. Едно време баба ми така ми казваше, като ми казвах, че нали искам да напредвам по духовния път и тя ми каже, будала. Другите ходят, правят пари, ти... Всеки има различни разбирания. Добре, тук споменахме някаква връзка между вярата и съмнението. Каква е опасността? Защо съмнението е проблем? Защото ще провокира определен тип действия. Такива, които не са подхранени от вяра, точно противоположни. Води до падение. Съмнението води до падение. Окей. Ще ни пречи да сме устойчиви и решителни по пътя. Окей, съмнението ти пречи да си устойчив и да си решителен. Да. Виждали сте тези клипчета? Има разни мъже и жени, които приема скачат от една сграда на друга. Приема сградите са на 5 метра. Ако имаш съмнение, ще скочиш ли от едната сграда на другата? И трябва да вярваш в себе си. Ако имаш дори малко съмнение, в момента, в който тръгнеш да скачаш и краката ти почва да треперят. Не е добър знак. Да, когато правим нещо, трябва да го правим с твърда вяра, с твърда решителност и трябва да се освободим от съмнение и тогава ще бъдем устойчиви. Как човек прави вярата си твърда и как унищожава съмненията си? Съзнание. Съзнание, точно така. Когато знаем, знанието прави вярата ни твърда и също знанието унищожава невежеството. Съмненията са породени от невежество, от незнание. Колкото повече знаем, толкова повече съмненията ни изчезват. Добре? Супер. Има ли ситуация, в която е добре да се съмняваме? Какво мислите? Да, според мен. В отношенията си, например, дали правиш правилното нещо и може би това е момент, в който се затиташ до някой старши. Ако винаги си мислиш, че си прав, може да грешиш по-реално по-често. Окей, супер. Много добре. Нещо друго? Да. Може, когато искаш да добиеш вяра, или не искаш да добиеш вяра, да имаш вяра, да се съмняваш и чрез своите съмнения да търсиш всякакви начин да опровергаеш наличието на Бога и накрая ще стигнеш до вярата. Това няма да е добро използване на склонността за съмнение. Да, но може така да използваме. Казва се, че съмнението също е признак на интелигентността. Ако човек е интелигентен, означава, че той не приема нещата сляпо,
а той ги проверява, той ги изпитва, нали? Както при някой на улицата идва и иска да ти продаде нещо. Ние съмняваме ли се? Това е много съмнително. Продават ми слушалки за... Как се казват? Ай какви са? Ай нещо. AirPods. Не бяха ли ай нещо? AirPods ти продават за 20 евро. Нещо не съмнява тук. Ами, дали? Или всичко е премерено? Веднага човек се съмнява. Нали? Интелигентният човек веднага ще се усъмни. Идва някой при тебе и ти показва един пръстен и казва: бате, сега го намерих, това пръстен е тук на земята. Виж какъв хубав голям златен пръстен. Просто много ми трябват пари. Ще го дам за 50 евро. Той силно тежи 10 грама. И какво казва нашия ум? Да не е измама. Да, ако сме интелигентни, казва да не е измама. Ако не сме интелигентни, ума казва: кармата ми най-накрая работи. Благодаря, Кришна. И изведнъж после се оказва, че той е тенеке. Той е пръстен и ти се набутва с 50 евро. Да, така че има място за това да се съмняваме, но трябва да знаем колко да се съмняваме и до кога да се съмняваме. С други думи, въпреки че вярата е нещо много важно и ние имаме нужда от вяра, тази вяра не трябва да е сляпа, трябва да е базирана на разбиране, на знание, на логика. И ако нашата вяра наистина е подплатена с тези неща, тогава тя ще бъде силна вяра, ще бъде устойчива. И ние ще можем да напредваме по-сериозно по нашия път към нашата цел, независимо дали материална или духовна. В случая говорим за духовни цели, но дори и в материално отношение човек трябва да е много убеден и да знае защо прави едно нещо. В противен случай ще е колеблив, ще е разклонен. Добре, иска ли някой да попита нещо в тази връзка с вярата и с съмненията? Да. Един случай, в който доста ме вълнува напоследък. Това са две случаи, които се случват през определен период от време. Един е с Чотра Харидаса, Махия Харидаса, който очевидно приела е сам саняси, но е изкушен по някакъв начин от една махаджи и за да продължи да запази статута си на саняси, отношенията си с Маха Прабу, той напуска своето тяло. Вишну Джана Махарадж, един от прекрасните, те всички мисля, Шила Прабхупада са, поне аз тези, които съм имала контакт, са изключителни. Изключителен киртания, също така, след като 9 години служи, той е невероятна личност. Говори за 30 минути с бившата си съпруга, както е в сам саняси, той не знае. След това пита Прабхупада какво трябва да направи в този момент. А Прабхупада му казва това, което казва Маха Прабу. Видиш, щом си в тая позиция, трябва да напуснеш тялото, но аз не съм Маха Прабу. Нали, Прабхупада, той е такъв, той е супер, изключително милостив. Няма проблем, саняси, искаш да си грехаства, окей, няма проблем, само продължай да слушаш. Обаче е интересно, че Вишну Джана, той не чува тази последната част. Просто директно отива и прави нещо, което на мен ми е доста тежко да разбера, в такъв смисъл, че първо, че аз си давам сметка, че аз самата имам много привързаности. И по тази причина не мога да го приема толкова лесно. Той също напуска тялото, в праяк се подава в Ганга. И от друга страна, много си задавам сега въпроса Бхагавад Гита 15:15. Кришна е този, който отговаря за помненето, знанието и забравянето. Кришна ли всъщност прави така, че Вишну Джана не чува последните думи на Прабхупада? Какво всъщност се случва там? Това е нещо,
много на сърце. Бога винаги, когато идва, той трябва да установи най-висшите стандарти за отдаденост, за чистота и всички негови вечни придружители, те ще бъдат използвани за това, понеже те са квалифицирани. Добри примери или лоши примери, неговите най-близки последователи ще направят тези неща, защото някой трябва да го направи и те са квалифицираните хора. Както когато Кришна идва да се забавлява на земята преди 5000 години, той се забавлява с някои от своите пренодания и съответно убива някакви демони. Тези демони, те също не са обикновени живи същества, понеже кой е толкова велик, че да може да стане пред Бога и да се сражава с Него за Негово удоволствие. Така че отговор е лила. Бог ги извършва тези неща, за да може Неговите придружители да ни дадат пример, как ние трябва да сме сериозни и трябва да сме стрикни. И по същия начин Прабхупад. Той е специална личност, която идва от духовния свят и пак той със своите най-близки придружители установява някакви примери. Колко може да разберем ние от тях? Не можем. Но това е пример за нас, да ни научи, че ние трябва да се опитваме максимално стрикно да следваме. Сега ние сме... знаете ли тази хубава българска дума? Даже не знам дали е точно българска. Кекав. Ние сме кекави предано отдадени. В смисъл, слабички сме. Днеска имаме ентусиазъм, утре губим ентусиазъм. Днеска сме много, много сериозни за духовното, утре вече не сме толкова сериозни. И така, променя ни се вярата, променя ни се ентусиазма. Но трябва да опитваме да дадем най-доброто от себе си. И тогава ще постигнем успех. Това е един урок, който аз изземам от тази ситуация. Окей ли? Прекрасно. Още повече аз това усещам, че тъй като много ученици на Прабхупада правят великолепни киртани, нали, са великолепни. Некотори те продължават да са безучителите, но той понеже е напуснал и към него някаква особена емоция се получава. Някаква... Да, така. Разбирате, благодаря много за... Харе Кришна. Харе Кришна, Прабу. Аз искам да питам относно съмненията. Нали, самия Прабхупад, колко знам, казва, че иска ние да сме критично мислещи, когато става въпрос за... като чуем някакво знание. И обаче има някакъв момент, в който ние трябва да спрем да бъдем постоянно да задаваме въпрос, да имаме съмнения. Кога да разграничим този момент? Кога е този момент, в който ние просто приемаме, като чуем нещо и окей, и го следваме? Това е много хубав въпрос. Да, по принцип се казва, дори самите свещени книги казват, че човек трябва да... Здравословно е да има някакви съмнения в началото и той да изпита дори духовния си учител, дали той е квалифициран, дали не е квалифициран. В шастрите се казва, че е хубаво да има поне 1 година период на тест. Духовният учител тества ученика, ученика тества духовния учител. Описват се техните квалификации в свещените книги. Човек трябва да види дали той е истински духовен учител. И съответно духовният учител трябва да види дали той е квалифициран ученик. Веднъж обаче, когато този тест приключи и ученика приеме духовния си учител с пълно сърце, оттам нататък вече не трябва да се съмнява. И по същия начин всеки един от нас преминава през различни етапи в своето духовно търсене. Нали? Преминавали ли сте през различни етапи, различни учения, различни книги? Или само на мен това ми се е случило? Нали? Всички сме търсили, я да видим какво пише в тази книга, я да видим какво пише в оная книга, я да видим християнството, окей, Тора, мисюлманството, ведите, нали? Човек се рови, иска да види. Обаче веднъж, ако се фокусираш на едно нещо, а е хубаво да се фокусираме в един момент, просто stick with it. Остани с него, имай вяра. Нашата материална интелигентност и логика винаги ще намери някакви, на английски се наричат loopholes. Ще ни изглежда, че има някакви дефекти, има някакъв
проблем. Но не трябва да обръщаме внимание на тези неща. Веднъж фиксираме ли се върху едно учение, върху един източник на знание. И така, но преди това ние използваме нашата, как се казва, критичност, когато сме в момента на търсене. В момента обаче, в който решим и се фиксираме върху едно учение, една свещена книга, окей, просто бъди верен на традицията, която си избрал. И по принцип, ако общуваме с духовни хора от различни традиции, ако ти отидеш и на някой сериозен човек му кажеш: аз съм си избрал традиция, това е моята традиция, аз съм верен на моята традиция. Дори от негова гледна точка той да знае, че окей, тази традиция не е най-висшата. Ако той е истински сериозен духовен човек, той много ще оцени факта, че ти си се посветил на нещо. Хората, които имат сила да се посветят на едно нещо, винаги има уважение към тях. Така че има момент за съмнение, има момент за развитие на нашето разбиране, нашите знания, обаче в един момент, когато решим и избереме, тогава повече не трябва да се съмняваме. Естествено, ще има някакви моменти на съмнение. Моят духовен учител даваше един много хубав съвет, казваше: всеки трябва да си има в ума едно такова чекмедже, където си слага съмненията. Просто не ги оставяш да летат около тебе, взимаш ги и ги слагаш в това чекмедже. И в един момент, рано или късно, ще дойде някакво знание, някакъв отговор, чрез лекция, чрез книга, чрез общуване с някой. Ти ще разбереш: аха, сега разбирам всъщност това нещо, какъв е отговор. И тия съмнения постепенно ще бъдат разсеяни. Така че това е един начин да се справяме с съмненията си. Okay. Добре, как можем да увеличим нашата вяра и да унищожим съмненията си? Някои практични начини. Искате ли вие да ми кажете или аз да ви кажа? Да спестим време. Да спестим време. Добре. Трябва да общуваме с хора, които имат силна вяра. Ако общуваме с такива хора, най-вероятно и нашата вяра ще се увеличи. Можем да изчистим сърцето си от всички материални замърсявания, които причиняват съмнения, чрез повтаряне на Хари Кришна Маха Мантра. Хари Кришна Маха Мантра е много могъща. Има много мантри. Това е духовен звук и всички те имат пречистваща сила. Самата думичка мантра, знаем, означава мане ума, трая освобождавам. Имат силата да освободят ума от нашите проблеми, притеснения, стрес, съмнения. Обаче една от тези мантри е наречена Маха мантра, велика мантра. Тази мантра, Хари Кришна Маха Мантра, има специална потенция, особено в Кали Юга. И ако ние я повтаряме, ще видим как много бързо ще изчисти сърцето ни. За да може повтарянето на Хари Кришна да даде пълен резултат, има няколко условия, които можем да спазваме и те ще ни помогнат. Първото условие е Тринада пи суничена. Човек трябва да се научи да е по-смирен от сламката на улицата. Ако сега излезнем вънка и има една сламка, най-вероятно хората минават, тъпчат я, коли минават, тъпчат я, тя не протестира. Нали? Този човек трябва да се научи да е много смирен. Таро рапи сахишно на. Човек трябва да е по-търпелив от дърво. Дърветата духа ги вятъра, градушка пада, огромни студове през зимата. Те стоят на едно място и търпят, не протестират. Хората идват, взимат им плодовете, секат ги даже, те пак не протестират. Някой път ги изкореняват и ги засейват на друго място, те пак не протестират. Търпелив като дърво. Аманина манадеина. Амана. Не искаш почит за себе си. Не искаш другите да те възхваляват. Манадеина. Обаче ти даваш почит на другите. Ти възхваляваш другите. Ти виждаш добрите качества в другите. И така, ако ние имаме тези 4 качества, Чайтания Махапрабху казва Киртания Сада Хари. Ще ни е много лесно винаги да повтаряме Хари Кришна Маха Мантра. Ако нямаме тези качества, най-вероятно в определени моменти умът ни ще става толкова притеснен, възбуден, разгневен,
депресиран, че ние няма да може да повтаряме Харе Кришна. Изведнъж ще бъдем отклонени от целта си. И така, това е, може би, най-могъщия начин да пречистим нашето сърце и да развием силна вяра, твърда вяра. Може да поемем, да приемем подслона на Кришна чрез молитва. Молите ли се? Да или не? Сигурни ли сте? Да? А за какво се молите? Да нямаш такава песен. Дай ми Боже пари, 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 пари. Парите парат, нали знаеш? За разум. Молиме ли се за разум? Супер. Това е добра молитва. За какво друго се молим? За търпение, окей. Да. Ако караш кола във Варна, е хубаво да се моли за търпение. Имаме практически опит вече. Между другото, практичен съвет, не дейте да пътувате към Слънчев бряг по средата на деня. Има едно кръгово в началото на Слънчев бряг, прави около 3-4 км задръстване. Значи пътувате или сутрин, или вечер. Лична реализация. Да, да не се молим за материални неща, само да сме живи и да сме здрави. О, супер! Молим се за предан служение и за помнене на Кришна. Супер! Да, това е сериозна молитва. Има два вида молитви. Едните са, може да научим наизуст молитва на някой велик духовен човек, велика духовна личност и да повтаряме тази молитва. Това е много могъщо. Има друг начин, може да се молим със собствени думи. Това също е много могъщо, понеже тогава обикновено имаме повече склонност да вложим сърцето си в молитвата. Молитвата трябва да я отправяме с преданост, с сърце. А ако няма сърце в молитвата, как е молитва? Като сте в трудна ситуация, молите ли се от сърце? Плачете ли? Това е молитва. Това е молитва. С емоция, с сърце. Харе Кришна Маха Мантра е също молитва. Нали? Ако ние разбираме това, би трябвало също, докато повтаряме Харе Кришна, да влагаме емоция, да влагаме сърцето си. Не е просто механично задължение, което трябва да направим. Трябва да изхвърлиш бокука, трябва да измиеш чините и трябва да си свършиш мантрата. Не е точно така. Харе Кришна Маха Мантра е молитва. Би трябвало от сърце да я повтаряме. Това е много важно. Тогава ще даде голям резултат. Трябва да следваме процеса и да видим как този процес работи в собствения ни живот. Вау, това много ще дигне нивото на нашата вяра, нали? Ти прилагаш нещо в личния си живот и виждаш, че то работи. Изведнъж това прави вярата ти много силна. Какво, например? Да контролираш мрън, където да спреш да маймаш. И какво ще стане? Няма да безпокоя никого. Добре, ма как това ще засили вярата ни? Нещо в духовния живот, което прилагаме и виждаме, че то работи и изведнъж вярата ни става по-силна. Може ли ми дадете пример? Книгите на Прабхупада. И какво става? И почваш да виждаш света по различен начин. Окей. Виждаш, че практически това ти помага. Добре. Развиваш също вкус за мантруване и за общуване с пренаданите. Развиваш духовен вкус. Добре. Мишел. И аз разбрах Матаджи, нали, какво има предвид, смятах брънка да се може. Сандини Елена. Реално е недоволство, синоним на недоволство. Тоест, а обратно това е благодарност. Когато си съзнателен
и осъзнаваш, че каквото и да ти се случва, за което в принцип е мрънка, нали, образно, е благословие, че е дадено, нали, от Бога и за твое добро. И живота ти се променя, наистина ти започваш даже да виждаш красота в неприятни моменти и да виждаш Кришна, нали, в Бога, в всичко. И сърцето ти малко по малко се чисти и все едно всеки труден момент започва да става по-лек със следващия път. Супер. Добре. Много добре. Нещо друго? Като общуваме редовно с преданно дадените, има повече ентусиазъм за директно духовна дейност. Окей. Защото трябва. Общуваме повече с пренодани, с духовни хора и ентусиазма ни за духовни дейности се засила. Добре. Нещо друго? Ставаме рано сутрин. Какво става това? Спини се. Спит са, обаче си легнал на време, много добре. Добре. Значи не само да ставаме рано и да си лягаме рано. Добре, да. Факт. Който е изпитал какво означава да си легнеш рано и да станеш рано, вау, това е... На July Morning ходили сте посреща слънцето? Как е? Представете ли всеки ден това да го правите? Хората го правят веднъж годината. Вие може да го правите всеки ден. Ставате рано сутрин. Да, много хора деня им започва в 8 часа, в 9 часа. Вие ако сте станали примерно в 5, ги водите вече с 3 часа. Значи вие сте като камикадзе. Те хората още не знаят къде се намират. Вие вече, вау! Станали сте, правили сте духовни дейности, чели сте, мантрували сте, направили сте упражнения и вече сте пръщителна енергия, готови за работа. Да, ти си няколко стъпки пред останалите. Добре. Може да видим как този процес работи в живота на другите хора и това също да ни ентусиазира. Примерно виждаме някой практикувал от 20 години, 30 години и виждаме как той е развил, примерно, благ характер, добри качества и си казвам, вау, искам и аз да бъда така. И това ни ентусиазира, дава ни сила. Ако култивираме знание и философско разбиране и унищожаваме невежеството чрез изучаване на свещените писания и чрез философски запитвания. Това също може доста да напомпа нашата вяра и да унищожи съмненията ни. Добре, имате ли някакви конкретни предизвикателства, които спъват вашата вяра? Някой иска ли да сподели? Нещо, което ви се струва странно, което не е практично, което, примерно, заради него не си представяте да живеете определен начин на живот. Някакви съмнения, някакви предизвикателства. Нещо, което ви пречи вярата ви да отиде на друго ниво. TikTok, Instagram. Умъни. Да. Умъни. Но това е голям проблем. Там си трябва един живот работа. Но примерно, TikTok, Instagram, да, това е сериозен проблем. Колко са съгласни тук, че това е проблем за нашата духовна практика? Добре, ние с Пандава казахме ли ви, че събираме телефони подаръци? От iPhone 13 нагоре. Кой е по-малък, нещо пак ще направим. Ами да, скъпи бакти, това е наистина голям проблем. Съвременните медии вземат много голяма част от нашето внимание и ни карат да се разконцентрираме много, много сериозно. Много често ума ни го представя като, ти имаш нужда от малко разнообразие. И ще ти работи толкова сериозно, айде сега малко. Почини си, разноби се. Малко да вентнеш. Да. Обаче всъщност резултата от това нещо е, че ние ставаме все по-неудовлетворени и по-неудовлетворени. Някой може да каже, това не е така, аз не се чувствам по-неудовлетворен. Някои хора толкова са се зарибили, че те дори не разбират, че са неудовлетворени. Вече до такава степен това е част от тях,
от тяхното съществуване. Всички имаме проблем с това. Как беше в Alcoholics Anonymous? Първото нещо е, трябва да признаеш. Да, аз съм алкохолик. Да, аз съм пристрастен към TikTok, Instagram, Facebook. Но трябва да почнем от някъде. Откъде може да почнем? Практични съвети? Да опитаме да ангажираме същите тия платформи да ни помагат да четем духовни неща. Окей. Първа стъпка, така или иначе ще прекарвате време в тия платформи, барем четете нещо, което ще ви помогне с духовното развитие. Добре? Или поне с материалния дълг. Окей. Или поне правете пари. Поне е нещо практично. Нали? Не си просто губиш времето. Някой път хората прекарат 2 часа в Инстаграм и изведнъж разбират, че вау, вече 12 часа, аз трябва да ходя на работа. Примерно. Поне не си губете времето, нали? Ако ще сте там, да. Нещо да има някаква полза, дори материална да е по-добре, колкото просто да си губиш времето. Добре, нещо друго? Да имаме часове сутрин и вечер до и след някакви часа, където въобще просто... Окей. Вайбър и нищо смисъл. Ако някак толкова ме е важно, ще назваме, не е задължително да се четем. Супер. Хората, които са създали тия технологии, вече са разбрали, че те са толкова пристрастяващи, че самите те са ти сложили възможност да се лимитираш. Ще разбрали, това е голяма зарибявка. Окей, трябва да им дадем все пак на хората, нали, да останат нормални. Така че да, слагаш си нещо, окей, преди 8 сутринта, след 9 вечерта, 10 не се занимавам. Окей, това помага. Да. Нещо друго. Чували сте, че има такива опции, примерно може да си разрешиш да си на определени apps, примерно половин час или 1 час и след това ти се заключва приложението и само твой приятел може да ти го отключи. Това е готино. Нали? Защото ти си зависим от някой друг и ако малко почнеш да минаваш лимита, той ще ти каже, моля ти се, спри се тук. Бъди нормален. Да, това са практични неща, които могат да ни помогнат. Пандава Прабу иска нещо да сподели. Понеже това е много важна практична тема и касае всички, аз искам да споделя 2 неща. Първо, Шила Прабхупада казва, той дефинира контрола на ума по следния много прост начин. Контрол на ума означава да си направиш план и да следваш този план, без да позволяваш на ума ти да те отклони от плана. Сега този план, който ние сме си направили, трябва да бъде Кришна осъзнат план. Той трябва да бъде според това, което казват Кришна, великите личности. Не трябва да бъде някакъв спекулативен план, примерно. Хората се опитват някакви глупави предизвикателства да си устроят в социалните мрежи. Той може да изяде повече хамбургери или такива неща. Това трябва да бъде план, който да е полезен за нас. Например, по време на Картик или по време на Кадаши, вчера беше Кадаши, хората... Аз нямам нищо. Хората, пренаданите поемат някакви обети да повтарят повече кръгове, да повтарят повече кръгове, да четат повече, кажем, 1 час на ден, 2 часа. И тогава, когато това се случи, умът ни ще се опита да саботира този план. И ще започне да ни дава най-различни оправдания, защо не е толкова важно да си изпълним обета. И тогава ние можем да направим 2 неща. Първо, ние можем да наблюдаваме нашия ум. Това е много важно. В Бхагаватам, това е второто нещо, което иска да ви споделя. В Бхагаватам Кришна казва на Удава, че най-великият йога процес е този, посредством който човек в началото, един йоги в началото наблюдава ума си внимателно, как се движи, както сега искаш да обяздиш един много луд кон.
В началото опитният ездач не се опитва напълно в самото начало да му стегне юздите и да го контролира напълно. Един опитен ездач първо пуска коня да потича малко и го наблюдава. Какъв му е характер на този кон? Какво обича да прави? Какви магари обича? Той е кон, или не е магари, ама прави някакви глупости. И тогава, като го анализира известно време, тогава опитният ездач постепенно започва да затяга юздите и накрая го подчинява напълно коня. Коня е ума. И така, когато имаме поели сме някакъв обет, това е като духовен фитнес. Тази седмица тренирам за гърди и за бицепс, примерно. И това правя. Правя упражнение за 3 дена или 4 дена, правя упражнение за тая мускулна група. По същия начин, тази седмица, примерно, аз тренирам за какво? Да мантрувам, да повтарям святото име внимателно, рано сутрин, 16 кръга, без да спирам. Това ми е тренировката. Тази седмица това правя. Почвам да мантрувам в 6, свършвам в 8. Независимо какво става, това го правя всеки ден. И това е тренировка за ума. Сега като почнем да тренираме така, умът ще почне да ни саботира, да ни напада от засада, да ни казва, това е фанатизъм, никой не го прави това дори духовните учители не го правят, кой си ти ли си най-напредналия, на къв се правиш, защо се надуваш, трябва да бъдеш смирен, бъди като всички останали, мантрувай цял ден. Сутрин 2 кръга, на обяд 4, вечерта е там 6-8, докато заспиш. Това е нормално, което се случва. Ти бъди като всички други. И това е много полезно, защото първо ние се разграничаваме от ума си, виждаме, че умът ми има различни желания от мен. Аз имам моето си желание, което е да служа на Кришна, а умът има друго желание. Той иска да обикали цялата Вселена и да си мисли за каквото му падне, за най-различни странни неща. Има най-различни странни желания. Това първо не съм аз. И второ, аз искам да съм контролер на ума, не той да е моят господар. Аз съм господар на ума, умът не е моят господар. И така това е много практично и може да го пробваме още от утре. Аз това исках да ви дам сега една задачка, защото следващата неделя май пак ще се видим. Надявам се, ако Кришна позволи. Нека да направим един опит. Искате ли един експеримент да си направим? Предизвикателство. Добре. Хвърля ви ръкавица. Готови ли сте да приемете? Кой е готов? Охо, добре, внимайте, който дига ръка. Нируда, защо не дигаш ръката? Добре, аз запомням кой дига ръка. Следващата неделя ще си направим една... Първо, какво е заданието? Заданието е много просто. просто. Аз ще ви дам също на предизвикателство. 2 ще. Първо панда. Всеки да си направи един план, духовен план, духовна цел да си постави. Следващата седмица, 7 дена, аз ще правя нещо, което ще ме приближи до Кришна. Може да бъде, че ще науча да кажем 3 стиха от Бхагавад Гита. За една седмица не е много. Или всеки ден ще чета по 1 час Шримад Бхагавата. Или всеки ден ще мантрувам, ще си свършвам кръговете преди 8 часа. Или нещо такова. Нещо, което е Кришна съзнато. И докато го правите това нещо, благодаря. Докато правите тренировката, докато следвате този обет, който го даваме за удоволствието на горните аи, защото Кришна в Бхагавад Гита казва Буктарам яга тапа сам. Аз съм този, който се наслаждава на всички отречения. Така, докато го правите това, наблюдавайте ума си. Как умът ви точно ще ви саботира. И си записвайте. Окей, ден номер 1. Какво ви предложи той? Изобщо не почвайте такива глупости. Записвайте си. Какво ви говори той? Провалих се на 15-та минута. Ден номер 2. Изкарах 18 минути и половина. Ма не само това. Ами защо се провалих? Какво каза умът и ме убеди? Как ме предсака? Как ме саботира? Ме свали, да, точно така. Точно това е, да. Точно това. Точно какъв удар използва. За да може, като направим един такъв досие, ние му правим досие на ума, как ни атакува, откъде посяга, как замахва, така че да може да усъвършенстваме това, което в бокс се казва footwork, нали, движението на краката, как да се пазим, как да залягаме, Ние също трябва да му вкарваме тупаници, сериозни. Не може само да се пазим. И така, направете си един списък и записвайте. И ако се случи да не може да спазите обета, напишете как точно ви е прекратурнал този ум, за да може следващия път, като го направим, защото ние ще го правим това цяло лято сега. Всяка седмица ще има такива неща.
за да може постепенно на края на заданието да имаме поне едно 51% успеваемост. Нали? Да може да кажем, че сме го били. Накрая на матча съдията дига ръцете и вдига в крайна сметка нашата ръка. Въпреки, че не сме го накотирали, то още прав и се пъне, нали? И вика, не, аз го бих, обаче съдията в крайна сметка Кришна Парамат ме решава. Нируда победи. И разбрахте ли какво ви е заданието? Добре, и аз също ще поема някакво такова задание. Туси Прабу също ще поеме. Аз ще ви дам едно. Защото ако тези, които дават заданието, не следват самите те такова задание, нямат моралното право да очакват не студентите, нали, ако си треньор, кой е? Състезателите, те също трябва да следват. Добре, благодаря. Това е както историята, която вчера разказвах, срещнах на улицата, разпространях книжки и срещнах един баща с две деца и питах ги дали четат книги. Бащата каза, и те четат, защото нали ваканция сега, трябва да четат, нямат избор. Не искат, ама четат. И аз питах бащата, ти четеш ли? И той каза, не, аз книги не. И момиченцето само го погледна така. Нали знаете? Казва, ти като не искаш да четеш, то нас ни караш да четем. И той, бащата, изведнъж беше в шах и мат, просто нямаше какво да каже и си купи книга да чете. Добре, моята задачка е, аз ще направя по-конкретна. Опитайте се, като станете сутрин, първото нещо, което правите е да не е да си погледнете телефона. Може ли да го направите това нещо? Да. Ма, какво да е тогава? Ако не е това, какво трябва? Добре, една опция е да отдадете почитание на Шри Прабхупада. Да се поклоните в... Ставате, казвате Харе Кришна, отивате, измивате си лицето, зъбите, правите 5-6 кръга и тогава вече може да погледнете какво се случва в света. И повярвайте ми, света няма да е свършил. Готови ли сте да приемете това предизвикателство? Да. За една седмица. Значи, като станете поне час и нещо, след това не трябва да си гледате телефона. И да видим как ще се почувствате. Просто го изключете от вечерта и не го включвайте. Това е най-лесният начин. Добре? Добре, имаме още малко време и аз искам да дискутираме една друга много важна тема. Не знам дали ще приключим, понеже тя е една от наистина важните теми и сериозни теми. Тук говорихме за вяра и за съмнения, нали? И сега повдигаме една много важна тема, а именно темата има ли Бог? Има ли задгробен живот? Никой не се е върнал там, за да каже. Да, примерно, никой не се... Така ми казват около мене. Ами Някои да. хора. Ама сега самия ще ви дам много хубави аргументи, които може да използвате. Примерно, ако има Бог, защо тогава има страдания в света? Бога, нали е God is good, така ли е? Ако Бога е добро, тогава защо позволява на света да има лошо? Нали той е върховният контрольор? Би трябвало той да може така да контролира нещата, че да няма лошо. Ето ви един хубав аргумент. Как ви се струва? Често използван аргумент, да. Или примерно, не може да ми дадете никакво субстанциално доказателство, че има Бог. Колкото и да ми се усмихвате на среща, дайте ми някакво сериозно доказателство. Айде, господин адвокат. На този въпрос бих отговорила с въпрос. А защо мислите, че този свят е устроен така? Всеки страда. Защо?
аз мога да отговоря, защото няма Бог. Вейте обясняват безкрайно логично защо има Бог и защо е устроен този свят така. Ами има пък други книги, дето обясняват защо няма Бог. Точно така. Има един ислямски проповедник, който отишъл да спори с една личност, която твърдил, че няма Бог. Забавил се 3-4 часа, когато пристигнал, те го питали защо така. Ами трябваше да прекуся една река. И ми трябваше само да я прекуся. Изчаках само да я еволюира и тогава да я прекуся. И затова се забавил логично. За всяко нещо стои висша мисъл. Висш разум, който го е създал преди това. Логично е целият този свят да е по този начин създаден от една единна мисъл. Добре, но защо тогава ти се молиш на Бога, аз се моля на Бога, на мен не ми се подреждат нещата така, както аз съм искал. Примерно, аз цял живот съм си мечтал да имам BMW X5. Никога не ми се осъществи мечтата. Не си го визуализирал. За да се манифестира, трябва да го визуализира. Много молитви съм казал. Смисъл, човек трябва да внимава какво си пожелава, защото ще му се случи. Ема аз си го пожелавах искрено и не ми се случи. В един момент си му казал казал. В закона на причината и следствието, нали, в зависимост от това какво душата в определено тяло е направило, такива резултати ще пожени. Обаче на това веднага ще кажат, ами, какви са тия глупости, какво е това прераждане, никой не се е върнал там да знае, че има Ми да, прераждане. откъде знаеш, че има прераждане? Това е тук е сега. Раждаш се, умираш и край с теб. Да, един живот живеем. Да. Един живот живеем. Наслаждавай се докато можеш. Да, колега. Ами, аз сетих за една такава ситуация, в която, нали, това нещо е безкрайен лупхол, нали. Някой ти казва, да, ама това може да така, ти му споделяш, нали, нещо, дори да е legit, ако той не го приема това нещо, няма как да стигне до консенсус. И да се сещам за, например, когато се правят дебати, как хората в началото си казват клаузите, нали. Нека да се съгласяваме да са на тази клауза, че това е ultimate list. Окей. Защото Добре. ако няма еднаква посока, то няма как да има консенсус, няма как да има разбиране. Ако човекът гледа към, нали, атеистична гледна точка, а другия е вярващ, как ще се разберат за Бог. Да, това е логично. Трябва да имаме някаква обща платформа на дискусия. На базата на какво е дискусията. Така е, добре. Съгласен съм. Има ли начин да отговориш на това въпрос на човек, който абсолютно никой няма повярва в това нещо? Който е субстанциален отговор, който има смисъл. Има много субстанциални отговори, но преди това нека да приключим с съмненията. Вие имате вяра, но ние имаме истинско знание. Вие си вярвате просто в някакви неща. Ние имаме наука, ние сме експериментирали, ние знаем как стоят нещата. Така ли е? Благодаря, че се съгласявате. Чест, ако сме ние, кои сте вие? Ние сме съмняващите се в Бога. А вие сте вярващите в момента. Тогава не сме съгласни. Панда мина от вас. Това е просто някаква психологическа нужда, която си имате. Слабите хора, те имат нужда просто да си вярват в нещо. Чували ли сте такъв аргумент? Много добри аргументи си избрали тук. Също и религията е способ за добра манипулация и държане на масите в подчинение. Окей. Да, религията е инструмент да държиш хората да правят каквото искаш те да правят. Хубави аргументи, нали? Добре, да ги разбием ли сега? Да. Айде, заедно. Започваме.
Добре, има един такъв много интересен аргумент. Когато говорим за Бог, Бога е върховния, нали? Не може да има спор, че няма върховен. Защото нещо трябва да е върховно в този свят. Нали? Ако ние просто логически анализираме нещата, ще стигнем до естественото заключение, че има нещо върховно. Не може нищо да не е върховно. Както в една страна имаш слаби хора, имаш малко по-силни хора, още по-силни, най-силни хора и накрая стигаш до един, който е най-силен, най-влиятелен, най-могъщ. Нали? И по същия начин, следвайки тази логика, би трябвало в цялата Вселена, в цялото творение да има една личност, която е най-могъщата личност, най-силната личност, най-интелигентната личност, най-знаещата личност. На тази личност ние казваме Господ Бог. Кришна. Да. Това е един аргумент. Има друг хубав аргумент. Ако се замислим какъв е произхода на всичко, има само 3 възможности. Кои са те? Я да видим сега дали ще се сетите. Да. Произхода на всичко трябва да е или нищо, или нещо. Нали? Няма повече опции. И това нещо може да е или личностно, или безличностно. Със сигурност има произход на всичко и имаме само 3 опции. Значи, или е нищо, или всичко е произлезло от нищо, което изглежда из очи абсурдно. Малко вероятно. Значи, остават двете малко по-сериозни опции. Източника на всичко или е личност, или е безличностен. Някаква сила, някаква енергия, някаква върховна интелигентност. Нали? Съгласявате ли се с този аргумент? Нищо, личностно или безличностно? Нищо или нещо. Някои хора казват, света е произлезъл от нищото. Ама ако ги помолиш да опишат какво е това нищо, те го описват пак като нещо. Примерно казват ми, това е всъщност една точка с безкрайна плътност и свръх налягане вътре. Т.е. един вакуум. Вакуума пак е нещо, не е нищо. Нали? Пространството може да кажеш е нищо, ама всъщност не е нищо, то е нещо. Защото всичко останало се намира в пространството. Точно така. Тоест тази опция за нищо е много малко вероятна. По-скоро остават другите 2 опции. Значи източника на всичко е или личностен, някаква определена личност с качества, с характеристики, с форма, или е безличностен, т.е. е просто някаква енергия. Нали? Така. Приемате ли го този аргумент? Добре, супер. Да видим следващия аргумент. Абсолюта по дефиниция е безкраен. Съгласни ли сте? Абсолютното е безкрайно, нали? Да или не? Да, окей. Значи, ако е безкрайно, тогава би трябвало то да включва всичко в себе си. Така ли? Значи би трябвало да включва и безличностното и личностното. Съгласни ли сте? Значи източника на всичко най-вероятно е едновременно хем безличностен, хем личност. Логически. Това е извод, до който стигаме. Нали? Ако той е всичко, ако той е абсолюта, той би трябвало да има всичко, което ние виждаме в този свят, би трябвало той да го има в себе си. Ние виждаме в този свят безличностни неща и личностни неща. И дори ако се замислим малко по-надълбоко, ще видим, че всъщност по-скоро безличностното идва от личностното. Нали? Виждаме хора, които са личност и те решават да се държат по безличностен начин към някой. Нали? Вие сте много добри приятели, обаче изведнъж се скарвате и ти изведнъж ставаш сърдит и не говориш на тази личност. Значи ти се държиш по безличностен начин. Имперсонален начин. Много рядко виждаме нещо, което е безличностно, изведнъж да стане личностно. Може ли ми дадете пример?
нещо, което в началото е безличностно и изведнъж става личност. AI. AI, веднъж с Пандава го питахме, ти правилно удаден ли си? И той каза не. И ние казахме защо? Да, той каза, правилно удаден може да бъде само някой, който има съзнание. Аз нямам съзнание. Защото за да можеш да правиш избор и доброволно да изразиш своето желание да служиш, своята любов, ти трябва да имаш съзнание, да си личност. Така, аз не съм личност, аз казвам каквото са ми казали да казвам. Аз съм просто програмирана машина. Така че, да, много е трудно да намерим примери за нещо безличностно, което става по-късно личност. Нали? Всеки в този свят има баща. Съгласни ли сте с това твърдение? И този баща най-вероятно има свой баща. Така ли? Като стигнем до бащата на всички бащи, това е Кришна. Това е източника на всички. Нашия баща има баща, неговия баща има баща и така назад. В един момент стигаме до източника на всички бащи. Това е върховният баща и това е Кришна. Това е... Всеки си има и майка. Затова, вървейки от майка на майка, стигаме до изначалната майка. Коя е тя? Радарани. Точно така. Затова технически ние казваме, че Бога не е Кришна, Бога е Рада Кришна. Добре. Ние говорим за майката природа. Тогава кой е бащата? За да има деца, трябва да има майка и баща. Майката природа, имаме баща. Сандини казва Шива. Да, Шива е експанзия на Кришна. Да. Тоест, за да има творение, има нужда от две неща. Женското начало и мъжкото начало. Женското начало е материалната природа. Кое е мъжкото начало тогава? Духовната природа. Ама природа и природа не могат да създадат живот. Духовната енергия, тя е пак... Енергията не е източник. Нали? Както примерно ти имаш електрическа енергия. Ама откъде идва електрическата енергия? Откъде? Да. Енергията има източник. Значи винаги имаме енергия и източник на енергията. Това са две отделни неща. Имаме материална природа, имаме източник на материалната природа. Кой е източника на материалната природа? Трябва да е някой. Може да кажеш, той няма форма, той е енергия. Ма чакай малко. Енергията е енергия. А кой е мъжкото начало? Кой е източника на енергията? Ако кажем, ама източника на всичко е енергията. Добре, ама енергията тя също трябва да има източник. Нали? Има ли логика? Всички писания в света потвърждават, че съществува Бог. Значи може да отидете до всяка духовна религия, учение, философия. Всички ще кажат, че има нещо, което е началото на всичко. Някой ще каже, че то е дух, някой ще каже, че то е светлина, някой ще каже, че то е някаква върховна енергия, някой ще каже, че е личност, но няма спор за това, че има едно начало на всичко, което съществува. Всички книги, Библията, Корана, Талмуда, Тора, Бхагавад Гита, всички свещени книги заявяват едно и също нещо. Следователно трябва да има нещо. Съгласни ли сте? Как ви се струва този аргумент? Няма ли много книги, които казват обратно? Има. Има и много книги, които казват, че няма Бог. Проблема с тези обаче книги е, че те, както си говорихме вчера, те идват на базата на знанието, което сме получили от някой човек, който разчита на собствените си
интерпретации, размишления. И той, примерно, размишлява, дава някакви аргументи и казва, следователно няма Бог. Ама има много случаи, хора, които казват, че няма Бог, после казват, че има Бог. Факт, че има и случаи, когато хора казват, че има Бог, после казват, че няма Бог. Това също се случва. Шрила Прабхупада в един коментар казва, винаги ще има спорове между персоналистите и имперсоналистите. Но поне всички те вярват, че има някакво изначална истина. Нещо, което е началото на всичко. Дори и така наречените хора, които не вярват в Бога, те ще имат някаква теория, религия, учение, където те ще сложат нещо друго на място на Бога. Защото ти не можеш да съществуваш без да дадеш отговор на този въпрос. Добре, кое е началото на всичко? Просто те няма да сложат Бог, те ще сложат нещо друго. Имам един приятел с Панлева, Бакта Хенрик. Не знам, някой от вас може би го познават. Бакта Хенрик е много готин момче. Срещали сме с него на различни места. В Нью Йорк бяхме заедно, в Индия, в Майяпур бяхме заедно. И той е такъв спонтанен човек, малко хипи тайп. И каза, вау, аз идвам в България да ви видя. И ние казахме, добре, заповядай. Дойде в България, купи си едно колело и вика, чух, че има Rainbow Gathering в Родопите, отивам там. И ние казахме, добре, заповядай. И след една седмица ни се обади и каза, тук е много готино, моля ви се, елате, ще направим кирта, много е готино, има много готини хора. И ние казахме, окей, добре. Вързахме му се на акъла. После съжаляхме накрая малко, а просто тръгнахме много късно и всъщност замръкнахме в планината и трябваше да се върнем обратно и това беше голямо приключение. По-тъмно да намерим пътя, ама както и да оправихме се най-накрая, за щастие. Като отидохме там горе и колко от вас са били на Rainbow Gathering? Никой. Rainbow Gathering е типично хипи събиране горе в планините. Събират се такива разкрепостени хора, готини хора, хипита. Нали знаете какво е хипи? Хипи-хепи. Хора, които имат някакви духовни търсения, усещания, обичат много природата, планината, отиват горе, някой път се разхождат голи горе из планината. Обаче живеят като комуна. Те готвят заедно, ядат заедно, имат си ритуал, а преди да ядат, го правят този ритуал. И така ние се качихме горе, направихме много хубав киртан, те веднага дойдоха, включиха се, беше много готино. Известно време ги наблюдахме и видяхме, те правят също нещо, което примерно правят преамоданите. Същия лайфстайл, същия начин на живот. Те ще пеят нещо и ще танцуват. Те заедно ще готвят. Преди да се хранат, всичките ще седнат около едно такова кръгло място, където по средата палят огън и ще си кажат молитва и чак тогава ще започнат да ядат. Обаче го няма Бога във всички тези неща. Целият ритуал, духовният ритуал е заместен с нещо друго. И така дори някой да не иска да вярва в Бога, да не приеме Бога, той пак ще си направи негови ритуали и ще замести Бога ще сложи нещо друго на мястото на Бога. Тоест пак той ще обожестви нещо. Това няма как да се избегне. И най-големият атеист, той вярва. Той вярва в семейните ценности, вярва в морала, вярва в красотата на женската форма, вярва в много неща. Той си е намерил неговите богове и ги е сложил там на пиедестал и ги обожава всеки ден и той затова живее, затова мисли. Така че всеки един има някаква концепция за Бог. Кришна е свръх душата и той ни кара да помним, да имаме знание и да забравяме. Това, което ние наричаме съвест, също доказва присъствието на Бога в сърцето ни. Всички сме усещали в определени моменти как правиме нещо
и сякаш нещо почва отвътре да ти натиска сърцето и да ти казва, това не е добре, що го направи това нещо. Или пък обратно, правиш нещо хубаво, помагаш на някой и веднага получаваш едно чувство, това беше много хубаво, браво, много добре. Това е нещо като потвърждение от Бога, дали се движиме в правилна посока или в грешна посока. И така, има и още аргументи, но като заключение може да кажем, че ако безпристрастно и аналитично наблюдаваме света около нас, ще видим, че зад цялото творение съществува някакъв разум, някаква интелигентност. Всичко се случва невероятно точно, следва някакъв ред. Има ред в Вселената. Съгласни ли сте с това твърдение или не? Примерно, всяка година, да кажем горе-долу на 21 юни, Слънцето изгрява по едно и също време и залязва по едно и също време. Всичко е циклично. Сезоните се сменят, Слънцето изгрява, Слънцето залязва, планетите не катастрофират, което е, слава Богу. Да, кокосовите орехи не падат на главите на хората. Поне аз не съм виждал. И така, ако се огледаме около нас, ще видим, че има логика в творението. И ако започнем наистина да анализираме много дълбоко природните закони, може дори да се изумиме. Как е възможно това нещо? Примерно дори човешки организъм. Как е възможно тази машина да функционира? Само един процес да вземем. Нали? Тук имаме лекари сред нас и те могат да се развихрат и да започнат да ни казват какви неща, но една от системите в организма, примерно да вземем, само храносмилателната система. Как ти слагаш нещо в устата, то отива в стомаха и изведнъж се превръща в енергия. Как точно става това нещо? Аз не разбирам. И ти ядеш различни видове храни. Сега ядеш плодове, после ядеш зеленчуци, после ядеш зърно, после ядеш млечни продукти. И тялото знае кога точно какво да направи, каква комбинация от сокове, за да може да се смели тая храна и да извлечеш от нея енергия. Как става това нещо? Не знам. Как става това нещо, че организмът ти се изхабява като един телефон и ти го слагаш да легне и той все едно има някакви електрически вълни, които го зареждат. И сутринта ти се събуждаш и ти пак имаш енергия за още един ден. Как става това нещо? Нали, все още не сме стигнали етапа, където преди лягането ти вкарват едно шило отзаде в врата, нали, и ти окей, нали, зареждане, 65% остава допълно зареждане. За щастие още не сме достигнали това. Че го видим и това сигурно един ден. Дано аз да не съм жив да го видя, но все още телата ни се зареждат по естествения начин. Просто лягаш и изведнъж на следващата сутрин тялото ти е заредено. Как стават тия неща? Как работи отделителната система? Въпреки че в тялото се отделят толкова много токсини, някакси тялото си има начин да ги вземе тия токсини и да ги събере на точно определени места и след това започва да ги изхвърля постепенно. То се самопречиства. Как става това нещо? Защо тялото не се интоксикира, не се задръства от токсини, примерно за една или две седмици и ти просто умираш. Тялото спира да работи. Как става това? Чудо след чудо. Някой го е направил това нещо. То става по случайност. Да бе, както и къщата се строи по случайност. Нека моите приятели, Вик ще ми яде един камион пясък. Ще спонсорираш ли един камион пясък? Тук Анируда ще ми спонсорира тухлите, Милчо цимента, Хари ще дойде да въртне едно хоро и би трябвало след 2-3 дена вече да имаме готова къща, нали? Нали така се строят къщи? Просто слагаш ги там нещата, правиш една молитва и тя на следващия ден къщата се е построила. Нямаме такъв опит, нали? По-скоро виждаме, че трябва някой интелигентен човек да положи усилия. Значи първо той има идея, после прави план. Как точно да го направи? По този план той е според точно определени закони. Примерно не можеш да построиш къщата на 2 колони. Трябва да има колко колони поне?
Поне 4. Що 4? На мен пък ми харесва моята къща да има 2 колони, а пък да видим сега. Що пък не? Кой казва, че трябва колоните да са 4? Що пък? Откъде пък на къде ще падне? Аз пък искам да не падне. Ай пък да видим, че така ще стане. Пробвай и ще загубиш. Как ще загуба? Аз какво си пожелая, то се случва. Защо трябва като печа фурната да включа фурната и тогава да сложа кекса, за да се изпече? Аз искам да е наобратно. Ще сложа кекса и няма да включвам фурната и той трябва да се изпече. Като го извада, тогава ще включа фурната. Кой е казал път, че трябва да следвам точно този закон? Откъде на къде? Що хладилника трябва да работи с затворена врата? Кой го е решил това нещо? Моя хладилник ще работи с отворена врата. И ще замразява сладоледа. Що ми се смееш? Какво? Какъв ти е проблем? Няма закони в този свят. Аз решавам законите. Аз съм шефа тук. Някакъв друг образ може да се появява. Не ми харесва. Има ли закони? Що като ходите по улицата, дигате единия крак, стъпвате на земята и тогава други дигате втория. Не може ли по друг начин да го правите? Като американските рапери, виждали ли сте? И така, опита ни показва, че има толкова много закони около нас и трябва да ги следваме. И ако не ги следваме, ще има реакция. Ще има резултат. Негативен. Както един известен психолог казва, има безброй много начини да експлоатираме света около нас. Обаче има много малко успешни начини да експлоатираме света около нас. Ти можеш да решиш да си правиш каквото си искаш, но дали резултатът ще бъде добър накрая? Не, има само няколко начина, които ще ти дадат накрая добър резултат. Нали, Анируда? Колко начини има да свириш на мританга? Да поставиш и с ветра се свириш. Има ли друг начин? Няма. Може с главата да свириш. Кой казва? Откъде на къде? Какъв е друг начин? Окей, благодаря много за вниманието. Да. Мене няколко пъти са ме питали, вие защо спазвате тези регулиращи принципи, откъде на къде е този вашия Господ Кришна, той има стотици хиляди жени, а пък ние трябва да имаме само една и то съпруга. Това са два въпроса, на който отговоря първо. Ами първият, защо следваме някакви регулиращи принципи, защото това са неща, които ще ти създадат много проблеми в живота. И ние това практически го виждаме. Може да се огледаме наоколо и да видим хората, които примерно взимат интоксиканти, страдат в живота си. Така ли е? Има хора, които са си съсипали живота просто заради това, че пият. Изгубили си работата, разделили с съпругата си, не могат да си виждат децата. Някой път съда им забранява да се доближат до децата си, просто защото те не са адекватни. Има такава интересна история, един от нашите духовни учители, негова светлост Индрадилна Свами. Той разказва за интересна история, как докато правил своя тур в Полша, той всяко лято прави един много хубав тур, Кришна съзнание в Полша, и винаги има много хубава сценична програма и в един момент той излиза на сцената и той говори 4-5 минути, обяснява накратко есенцията на философията на Кришна съзнание. И той излезнал и показва Бхагавад Гита на хората и казва, тази книга дава невероятно духовно знание, може да повтаряте тази мантра, която току-що пяхме заедно, и ние също се опитваме да следваме 4 регулиращи принципа в живота си и ги обяснил накратко принципите. И имал един човек отпред, който е слушал, и когато той чул за тези 4 регулиращи принципа, той след това отишъл. Той се тръгнал. Имал реализация. Защото малко преди това, заради това, че той пиел и играел хазарт, изгубил работата си, разделил с съпругата си, тя го изгонила от къщи и той всъщност се озовал на улицата без нищо. Отново добро положение, което има.
И той самия имал реализация и казал, да, всъщност, тия неща, те ми съсипаха живота на мен, аз трябва да го променя това нещо. И почна да следва принципите и малко по малко, нали, след известно време се обадил на жена си, казал, аз вече съм нов човек, нали, не пия, не играя хазарт, моля те. Тя го взела обратно в къщи, издобрили се, лека по лека успял да се върне на работа и живота му се е върнал към нормалното. И той след това отишъл, веднъж намерил Махарадж и му казал, за това нещо, което ти каза за тия 2 минути, ти промени целия ми живот. Ти ми обясни какво трябва да направя, за да се върна обратно към нормалния начин на живот. Така че всички нормални хора ще се съгласят, че хазартът ти съсипва живота, интоксикантите ти съсипват живота. Месоядството, окей, някои могат да спорят, но по принцип, ако човек се задълбае малко по-надълбоко, ще види, че това също ти от здравословна гледна точка не е добре да го правиш, от морална гледна точка не е добре, понеже извършваш насилие. Т.е. твоя живот ти го правиш да се крепи на базата на насилието, на унищожението на други живи същества. Така че пак не е добре. Кришна никъде не препоръчва да поддържаме нашия живот за сметка на живота на други живи същества, доколкото това е възможно в този материален свят. И за последния принцип да нямаме извънбрачни полови отношения. Тук идва втория въпрос. Защо Кришна има толкова много жени, а аз имам само една? Всъщност истината е, че ти нямаш дори една. Всички жени принадлежат на Кришна. Защото той е единственият мъж в творението, всички са негови енергии. Обаче той е толкова милостив, че той ти дава една жена. Така че бъди удовлетворен с тази една жена и се грижи добре за нея. Окей? Когато има ведическа сватба, една от мантрите, които се казва във ведическата сватба, всъщност е: това момиче принадлежи на Вишну. Нали така, Пандава? Това момиче принадлежи на Вишну и сега Вишну ти го дава и ти трябва да се грижиш добре за него. Тоест, това е твой дълг. Да се грижиш за това, което Бога ти е дал. Така че ако не са доволни с една съпруга, Кришна може и нея да им отнеме, за да реализират. Въобще, нали, това мъже са ми го казвали и те въобще не искат да имат съпруги. Те искат просто да си имат колкото искат там. Свободен. Това значи не е човешки живот. Да, обаче те са на около 50% от седата. Няма да кажем 30 мъже и 70 жени. Значи той го е решил отгоре. Също има нещо друго, че дори и тия хора, дори и тия мъже да ги казват тия неща, най-вероятно в един момент, повечето от тях, 99% сигурно, реализират, че окей, едно е да имаш, нали, за една нощ някакви авантюристки отношения с някой, а друго е да имаш някой вкъщи, който те чака, нали, с усмивка на лицето и с топли думи. Това са две различни неща. На мен са ми казвали, този един човек ми казва, на мен така ми е прекрасно, никой не искам да ми има вкъщи, аз съм се свободен, нищо не искам да слушам. Когато не се иска нещо друго, настрани, безотговорности. Добре, ама това е... Кришна, нали? Кришна и той му. Да, ама това е неморално и в един момент ще ти донесе някакви последици. Това е както да искаш да пиеш мляко, обаче никога не искаш да се грижиш за кравите. Ти искаш да вземеш ползата от това, че има крави, обаче никога не искаш да направиш нищо за това, че кравите съществуват. Това е неморално. В един момент ще има някаква реакция от това нещо. Нали? Искаш да експлоатираш някой за твое удоволствие, обаче не си готов да се грижиш за него. Има нещо небалансирано в тия отношения. Рано или късно ще има някаква реакция, ще има някакъв проблем. Те, ако са интелигентни хора, те сами ще го зацепат това нещо. Ако не могат да го зацепат, колкото и да им обясняваш, трябва да го научат по тежкия начин. Шрила Прабхупада ки, Самавета Бхакта Вринда ки.